всички за смяна. Пъстра китна премяна. Днеска с тебе аз ще ходя и селото ще бродя. Да ни болест за да ни болест остави. Слава, слава година на весела дружина. Господ здраве да прати и дни светли богати. Да са всички честити и сърцата открити. В мир и обичи да греят, в мир и сговор да пеят. Звезда Витлеемска. Звезда Витлеемска на света обажда. Бъдни вечер неси, Бог Исус се ражда. Ангелите пеят горе на небето. Песните им влизат право в сърцето. И сърцето става кротко и добричко и само прощава на всички за всичко. Сурва, сурва година, весела година, голям клас на нива, голям гроз на лозе, жълт на луна леса, пълна къща с коприна, червена ябълка в градина, живо здраво, до година до година пламина. Зимна вечер губер бяла на земята, спим малко слънце под земята. Слушай, пий, слушай как на зени хари свирят в мрак с ледени кавари. Не тъгувай ти за ясно лято, ми за ниви си от злато. Не тъгувай, че е следено, твоето стръкче свежо и зелено. Спи и чакай, спи, спи и слушай, спи и чакай, да пристигне мрака с глава вест южа. Всеки и да пръпнат, да пръпнат луди, луди пак пчелици, птички и верути. И да видиш как на коно злато ще дойде пак огненото лято. Всеки ден е дей гората рано сух листец, скоро ще покрие земята пука бясна деца и ковините ще запушат над къщата в лето. Ще замъкнат ручиите под лед и пак ще открием и отново ще открием прозорците. Ой, Коледа, мой Коледа, доди ми се Боже чедо, крава изкачат от полица, вир, котлет, кървавица, запей бабо картолани, весело врагат за стане. Ой, Коледа, мой Коледа, доди ми се Боже чедо. Дядо Коледа, той драг, и да се седна в тряпка, благодушен ме обрат, гост в приказния свят, празничът ме в кой си е същинска звездна гост. Полез много чудеса от самите небеса, грея снежните следи, думи топли той ради. И да с този кон голям, своите обичета раздам. Коледни свещи плъмтят, честит да го посрещне светът. Спи, моя палова сестричко, спят зайци, дъщовци и птички. След малко тихо през помина ще дойде новата година. И кой каквото си сънувал, наяви, тя ще му дарува. На катеричката бъдеми, на заедно мъркови големи, на тебе кукла за другарче, а на мене шарено буфарче. Спи, кой идва през ковина, дали е новата година? Дядо Коледа, сняг много ти се вдига, дядо Коледа постига, златна хубава шина, тя поставя планина, дзън, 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 звънци звънят. Сладък съм децата, спях, но да знае той, що носи, ще разкачат гори и боси и ще ги ще разкрият. Дай на мене, дядо Коледа, на мене кукла, а да стоям топка и бъдам. Дядо Коледа, цял потънал сняг и скреш, той като чул се стигва пеш. Погледал се на прага, пазъл дил за стояга. Чук, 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 а да кой живее тук, всички скрежи хората, съм и никой няма умива. Тежки порци да отвори, да го срещне в радни двори и да викне с весел глас, ха, добре дошел при нас. Но и в среднощния покой, сам вратите бутнал той. Казват, няма кручалка, ни голяма, нито малка. Що без много штрак и штрик, той да влезе в пик. Шарки мокна изведнъж, той познал светлия мъж. Влязва тихо в къщи, доста най-напред при бати коса. И без много шум раздига, сложи облога и книга. После влак е червен, той пристъпил към туме. И готвил до кръвата, таз писал към шинята. Кимнал леко след това, па прибавил и хълба. Той пристъпил... Отишъл той при лалка, той до газ и си лекал. Таз лалка за писалка ми е малка, защо се и шини, що ме още в пелени? Рекал сложи отдар богата, кубичка и шоколад. И накрая си смивка влага, пак прекрачил той през прага. И изчезнал в своя кош, в тихата заспала нощ. Мили хубави сни.
снежинки, леко се ровете, мили двоечки градинки, всичко побери. Чисък малко зимни хари, буду ще загрее, а без вас се мената, как ще оцелее? Зима дойде, сняг захвана, няма птичета за пей, бъдете студено вече стана, всяко птичета се загрее. Няма бито по полето, всяко вкъщи се преподава, седна, с глав с любим ветер, яко кога не наплава. Ако път я виж, трепета и с невесели лица, ходи хлебец да намерят сиромашките деца. Дядо Коледа дойде. Чук-чук-чук-чук-чук. Дядо Коледа е тук. До вратата и дочака, и стояка трака-трака. Стане бяла като сняг, но на гости иде пак. Подранила като лани, носи цял кош на магани. Върна и дядо таз лула, да го срещнем с мен ела. Твоята лула е лоша, има новичка в коша. Хутката ти не преде, бабо. Оставияте. Дядо Коледа отнася и нова хутка ти донася. А на мене кой ли знае, може би ще е кървай, или носи питка сладка, или моли в тетрадка, път пътува от зори, бърза и баба отвори, иде много отдалече и от Коле чака вече. Коле там, където свети най-лазурната звезда, дядо Коледа ще дойде на порогата жена. Ах, какви ли чудни дари носи той в тази нощ. Не бави се, дядо стари, шибай всичка му. Ние те чакаме безсънно, всеки миг и всеки час. Ах, кога и беше звънне, златната ще е напред нас. Бързай, дядо стари, ти през облаци и ден. И развързвай чудни дари от големия пакет. Сурвачка, да е момичката Яна, в старите си кичи Диана. Цяла сутрин излиза, пуканки и сенки низа. Янина ръчица бърза, дряновото клонче бърза. Сливки и сушени дюли пъстри. Весели пискюли, чушки, орехи и 300 бобени зранца маниста. Да усети как отряна, приказна сурвачка стана. Чудна звезда, що така да заблестяла, ой звездица ясна бяла. Излъчи прозрачни леки, къпеш нежните пътеки. Грея, ой детенци путни, грея тази вечер чудо. Че ви нося радост свята, радост вечно на земята. За това съм заблестяла, за това съм ясна бяла, грея стои дърво е око, че е Рождество Христово. Сиво мече, дрянки се че, на шари ги, на кичири, с януарска мразовина и с алена купина. Отблизо до далеч се привикна сиво мече. Сурва, сурва до година, до година, до година, до година. Зелен здраве с поводите, сладко броза по лозите, жито жито по камбари, бели стада, пожари. Камбаната удари, люди се света лош, станете коледари в тая снежна нощ. Преметнете турбите и в млечната тама с плод благословете рождената земя. Благословете с младост децата, що растат, а възрастните с радост и тих домашен кръп. И нека хора, птички, животни, отвред да бъдат сити всички. И днес и занапред, и нека, и с някога... И с някога на трупа да имат мраз и студ, животните хрупа, децата майчин скут. Сурно весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ми забрави. Пълни шефи и хамари, бели ягни и кошари, нека всички земни дали да се пръхат на камари. Лоши ябълки и жито, сочно грозда ме и пивите, всяко зло да ми отмине, сурно весела година.